Здравейте! Всяка жена мечтае за удобна обувка. А когато кракът ти е широк, проблемен или с кокълче, това желание е много по-силно. Затова днес ви предлагам новия модел дамски обувки на Езел, които са направени с калъп за малко по-широк крак. За крак с кокълчета, за крак, който се подува и изобщо за проблемни крака. Обувките са направени, ето вижте, от много мека екокожа. Лесно обслужване с велкро лепенка. Ето я стелката, чудесно се вижда, мека, анатомична, дишаща. Горната част също е направена перфорирана, за да може да се проветрява крака. Подметката е шита и лепена, леко повдигната на петата, както виждате. Ето я. Подметката е много еластична. Ето вижте как се огъва лесно, даже с ръцете. Много са леки, подходящи са за всекидневно ползване, без умора на краката, без подуване и без мазоли, защото са много меки, няма как да има мазоли. И сега най-хубавото. Номерата са от 37 до 42. Дамите с голям крак, побързайте. Знаете, че слагат по-малко номера в 42. Цената им е 35 лева. Цветът е само черен. За поръчки и въпроси пишете под видеото или в коментар. Чао!